Недостиг на дърва за огрев правят спешно работна група в парламента. Коментар на напусналия има такъв народ експерт Пламен Абровски. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Това предложение на Продължаваме промяната, господин Абровски. Да. Да се направи такава временна комисия, която да реши належащите проблеми в някакъв порядък. Това си е чист популизъм. Защо? Няма да се реши от временна комисия в парламента ли? Вижте, аз съм бил председател на комисия по земеделие, храни и гори. Да, и в това качество много пъти сте ни гостували. Факт. Комисията и въобще Народното събрание, законодателната власт, има определени правомощия. И в тази връзка има решение на Конституционния съд, където се казва какво може и докъде може Народното събрание да се бърка на изпълнителната власт. Имахме едно заседание, където бившия колега Дунчев имаше огромно желание с решение да регулираме, което е един вид казване на изпълнителната власт какво да прави. Което е решение във вида, в който го беше представил. Това са противоконституционни неща. Затова казвам, че тук говорим за чист популизъм и за това да си правим ние реклама на гърба на страха на хората. Тази комисия, няма да има никаква добавена стойност. Каквито и предложения има, защото те са пред мен тези предложения. Да, те какво могат да предложат? Те ще пък кажат на господин министъра, направи това, направи това, направи това, но това няма правна стойност. В рамките на 10 дни ще предложат в момента конкретни решения. Даде, ама те вече се извършват тези решения. Вие видяхте днес министъра, излезе, даде брифинг, обясни какво се случва. Абсолютно нормално беше извикал шесте директори на шесте държавни горски предприятия. Аз не виждам причина за притеснение. Аз смятам, че политиците трябва да успокояват хората, а не да се хранят от страховете им. А от това ли се случи всичко това, на което ставаме свидетели? Заради страховете на хората е този рекорден добив на дървесина. Ами да, нормално, нормално е, когато цени на теб ти говорят постоянно, тока се вдига, гъста се вдига, водата ще се вдига, храната се вдига, идва тежка зима. Хората, всички хора, които имат някаква възможност, не само тези по селата, но тези дори в града, дори тези в блоковете, защото все още, знаете, 2022 година сме, а има хора в апартаменти, живеят, карат кофи с дърва, защото им е по-евтино. Всички тези хора се запасяват, защото не знаят утре какво ще стане. Този страх, който политиците всяват в хората, трябва да бъде премахнат. Не може политиците да се хранят от страха на хората. Те трябва да се грижат за тях. Аз разбирам, че е много по-лесно да манипулираш оплашени гласоподаватели. Защото когато едни гласоподаватели са нахранени, облечени и спокойни, те започват да задават въпроси, на които 99% от политиците не знаят как да отговорят. Затова на тях им е по-лесно да ги насочат в една посока, за да гледат само там, където на тях им е удобно. Защото едно от предложенията на Продължаваме промяната, сега го чета, е свързано с корупционните схеми при снабдяването на дървата за огрев. Вижте, в Продължаваме промяната, имаха специален заместник министър, който отговаряше за ресора гори. Той беше конкретно отговорен за изпълнителна агенция по горите. Знаете, че там агенцията по горите е изключителната държавна структура, която отговаря за контрол. Ако толкова много искаха да прекършат корупционните практики, от декември миналата година до август месец, когато падна правителството, те трябваше да се скъсат от показни, как да го нареча, акции. Трябваше да започнат да вкарват хора в затвор. Те трябваше да покажат тази корупция. Не да говорят за нея. Господин Дунчев, който беше при мен в комисията, колега депутат, миналата година беше няколко месеца изпълнителен директор на същата тази агенция по горите. Той да излезе да показа корупцията. Само си спомням от много е лесно дни, ама, неговите вижте, думи, че много хора, които били много е лесно за власт, да ходиш, много е лесно да ходиш, да се снимаш и да говориш пред камера. Когато обаче отидеш в гората, там нещата са коренно различни.
Ама не да отидеш с камера в гората и да се снимаш с борчета, откъснати върхове и така нататък, а да отидеш да видиш как живеят хората и да отидеш да видиш какво реално погледнато е на сечището и да видиш кой сече. Защото ако се продължава в тази посока, каквато е в момента, съвсем скоро в България няма да има кой да извършва сеч. И тогава, защото няма да има кой да влиза в гората, ние ще почнем да добиваме с харвестери, което е коренно различен тип ползване на гората. Обаче пък, за съжаление, ние имаме... То не е за съжаление за дърводобива, но е добре за природата и за нас. Имаме огромни планини, като Пирин, като Родопите, като Стара планина. Там с харвестери много трудно може да се мине. Така че в момента се създава хаос, който след няколко години ще му берем плодовете, а те ще бъдат изключително горчиви. И за което начертахте е страшна картина. Да, и тя продължава. Тя продължава да се случва, защото политиците трябва да започнат да вземат политически решения. Ама те нали това мислят народно... за предходните... Ама, вижте, ще ви дам един пример. С комисията, първата комисия по земеделието. Основната част от въпросите към министъра на земеделието бяха свързани с горите. Обаче, нито един от въпросите не беше свързан с политиката в горите. Всеки един питаше за дървата, за да може като се прибере в избирателния си район, да има какво да им каже. Да им обещава. Така, но работата на депутатите е да създават законовата рамка, на база на която да се управлява. Това са хората, които трябва да задават дневния ред, да казват политиката в горите ще бъде съобразно по този начин и ние така ще разпишем закона. Стига да има и контрол, а това е миналия път си го говорихме. А знаете ли за фирми, на които горските стопанства, ма това били определени фирми, продават ефтино дървата? Това откъде го знаете? Каза днес Иван Иванов, бившият министър. И какво е казал? Аз съм пропуснал, така, прощавайте. После те се препродават скъпо. Купуват се за 50-60 лева кубика, след това се препродават за 200-270. Това са думи на бившият земеделски министър. Аз познавам бившия земеделски министър господин Иванов. Той е изключително отговорен човек. Вие работихте заедно? Така, ние сме работили с него и за това, ако той има такива сигнали, аз го призовавам да излезе с конкретните имена на фирмите, къде, кой, колко, пак кога. Пак става въпрос за корупционна практика. Да, 5, именно, 6, 10 именно, фирми, именно защото, близки. Защото той в момента, за да ги каже тези неща, той знае. Той знае кой, кога, къде, с кого, как. Това са състави на престъпления. Той също е юрист. Аз го призовавам, ако има данни, да излезе и да ги каже. Защото най-накрая политиците не могат да говорят, трябва да започнат да говорят истината. Най-лесно се казва истината. Да, защото и от БСП, и от Продължаваме промяната говорят за точно тези корупционни схеми. Ама нека да излязат и да ги кажат кой ги е направил, с кого ги правил. Една фирма взима за 50-60 лева кубика, след това продава за 270. Аз разбирам да си политик на място, да излезеш и да кажеш аз, тази фирма, еди кое си сечеще, еди как си сече, еди кой си горски и помага, еди къде си продава, този началник е разрешил. Но да излезеш и да говориш това общи приказки, аз мисля, че... Това не се ли знае, господин Абровски? Всичко това не се ли знае? Защото когато говорим за политика в горите... Но това не е политика. Ама когато това, говорим това за политика, не е политик. Всичките тези неща трябва да се знаят. Политиката и да се стопират, е да как ние ще направим така, че да минимизираме корупционните практики и в същото време да подпомогнем развитието на българската гора в конкретния случай. И аз винаги съм ви го казал, за мен, моето лично мнение, че когато разделиме контрола от стопанската дейност, когато дадеме изключителни правомощия, а те стават с закон, Бога ми, нека да напишат депутатите закон, нека да увеличат правомощията на инспекторите на Изпълнителна агенция по горите, нека в идващия бюджет да заложат много повече средства за техническо материално, техническо обезпечаване, повече средства за заплати. Преждеговорившия тук говореше за границата. Ами тези хора горските, тяхната работа не е по-малко опасна. Вие знаете ли какво е да влезеш в гората и да видиш и да си сам? И да видиш срещу себе си 4-5 нарушителя. И какво правиш? Иска си сърце за тая работа. Затова политиците
трябва да започнат да променят законите и да дадат свобода на тези хора да работят. Те си мислят за предстоящите избори, виждат от предходните какво са грешили. Те си мислят за предстоящите избори тогава, когато дойдат предстоящите, ако дойдат предстоящите избори. Нали, сега трябва да мислят за хората, които са ги избрали. Вас остави капитан Андреево, обект на национална сигурност, и бързам да ви попитам, какво се случва с капитан Андреево, когато говорим за контрол? Сега има ли повече контрол? Ами в момента, доколкото аз съм наясно, мога да говоря за частта, в която аз съм се занимавал. За нея по отношение питам на плодовете и зеленчуците ми, там нищо не се е променило от преди няколко месеца. Въпросната лаборатория не работи, няма право да работи. Пробите се взимат, карат се в София, изследват се. Нищо не се е променило. Матраци с дюшеци. Сега това е малко по-различна тема. И си задаваме въпроса. Матраците пълни с пари. Колко такива са минали? Трябва да гадаем. Гадаем, ама си задаваме този въпрос, господин Амбровски. Вижте, аз ходих лично на капитан Андреево и гледах много внимателно какво се случва. Там контролът няма как да бъде 100%. Ама да има как да бъде 70-80-90%. За да направиш 100% контрол или 70% контрол или 80% контрол, ти ще блокираш самия гранично-пропускателен пункт. Европейската комисия, ако говорим за една малка част от тировете, които минават там, само за определени рискови продукти залага 20% контрол. Като максимум, като изискване. Ако тръгнеш да правиш по-голям контрол, това си оценка на риска, има си хора, има си специалисти. Но Европейската комисия по отношение на плодовете и зеленчуците казва, минимум е 20%. Ние сме окей с 20%, ако вие решите да правите 30% добре, 40% добре. Но ако ти, а лятото се доказа, ако ти започнеш да нарушаваш нещо в добре смазаната машина, се получават задръствания от тирове. А ти си външна граница, а искаш да влезеш в Шенген, а искаш да имаш добри взаимоотношения с Турция. Е, как вижте, да се случи за Шенген, това? Още ще ви кажа, не знам дали имаме време, ще имаме ви кажа съвсем минута накратко една случка, която имах в София. Още работех в постоянното ни представителство в Брюксел. Прибирам се и от летището ме взима един таксиметров шофьор. И започваме да си говорим, ти откъде, Брюксел, нещо. Говориме се за Шенген, това е било преди 7 години. Говориме се за Шенген и той вика, добре, тук това много компетентно се изказва. И аз казвам, ти знаеш какво е Шенген? Той ме поглежда, един такъв по-възрастен беше. Ме поглежда, вика, бе, Пушкин, знам, ама айде ти ми кажи какво е Шенген. И аз му казвам, господине, Шенген е сега, както ние двамата с тебе сме в таксито, да ти кажа, карай до Париж и от тук до Айфеловата кула, където ти, примерно, искам да ме оставиш, няма да ни спре нито една гранична полиция, защото няма да има граници. Той си кара, поглежда ме така до мене и каза, о, никога няма да ни приеме в Шенген. Тъжно. Защо напуснахте има такъв народ и сега какво правите? Вижте, аз съм винаги бил експерт. И като експерт съм имал много малък допир с политиката. И аз имах една романтична визия за политиката. За съжаление се оказа, че това, което аз си мислех, че трябва да е политика, не се прави. Подведени ли бяхте? Ами вижте какво е в Народното събрание. Не съм бил подведен. Аз сам имах съвсем романтична представа. Затова аз, като видях, че като политик няма да мога да дам това, което мога, реших да започна да правя това, което правя най-добре, а именно да съм експерт. В момента приех поканата на министъра на земеделието да стана негов съветник и от днес аз съм в това си качество. Съветник на министъра на земеделието? Да. Смятам, че по този начин... До кога, господин Абровски, ако има кабинет? Ами, до когато е казал българския народ. Защото... А ще има ли кабинет? Вярвате ли? Това не мога да кажа. Как ви изглежда отстрани? С вашата романтична представа за политиката? Аз мога да ви говоря за земеделие вече. Много повече. За гори, за храни, за капитан Андреево.
Но за политика, нека да оставим политиците да говорят. Ама имате изисквания към тях. Благодаря ви за този разговор. Аз съм и гласоподавател. Вече. Вече. Пламен Абровски пред тъдения тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.